Следващата седмица най-добрите любители готвачи в България заемат своите места в кухнята на Мастършеф. Добре дошли! Вече сте в кухнята на мечтите ли. Но много скоро надпреварата с часовника взима първите си жертви. Давайте, остана само една минута! За един час това ли направи? Да. И ражда първите герои на кулинарната арена. Това е Мастършеф десерт. Вторник, 21:30. BTV. Ако изгубиш криете си, това не значи, че не може да летиш. Ако вярваш в мечтите си, позволи им да пораснат. Всеки има смисъл. Лесно е да го открием и да предадем нататък. Вяра, усмивка и добро. Предай нататък се завръща на 21 март от 16:30 по BTV. Понеделник сутрин в тази сутрин. 6:30. Ще видите. Кой преяжда с власт в управляващата коалиция? Радан Кънев. Как гласува Сърница? Мини-модел на предстоящите избори ли беше вота там? Наживо, Кърджали без вода. Хиляди тонове пръст скъсаха централния водопровод. Кога ще бъде отстранена аварията? Скали блокираха пътя Асеновград-Смолян. Директно как екипите разчистват свлачището. Темите от деня се събуждат при нас.